Дай да почнем от там, защо всъщност се казва зараза. С какво се Даваше. заразихте? Една друга? Ами не трябваше да е зараза. Първоначално идеята беше да е нашето нещо. Много яко. Да. Нашето нещо? Не. Да. И то са Да, шейте да го да. напишете това. Но, когато го напишеш на латиница, вижте следващия. просто не изглежда окей. Добре, автоматично следващия въпрос. Защо трябва да е на латиница? Ами, защото стилистиката на самия дизайн на албума, който бяхме измислили, ами просто не го виждахме на кирилица. И в последствие, докато работихме още върху дизайна и още не бяхме решили точно как да се казва албума, дори не бяхме довършили всички песни, мисля, че около нова година. Решим как се казва ли? Ми тогава обсъждахме зараза, обсъждахме още няколко други варианта и преди нова година, всъщност на нова година, в баницата решихме да сложим един късмет зараза и така на шега. Защото си бяхме писали с Душков нещо. Да, душката го беше предложил като идея така на майтап и Рая Да. случайно го изтегли. Даже бяхме Да, забравили за това да. нещо и просто седяхме, имаме една дъска такава бяла, дето си пишем с маркери, бяхме записали всичко. И нещо, какво седяхме и гледахме, една нейна приятелка предложи, ами виж, що не го кръстите зараза. И тогава тя се сети, нали, мале, аз го изтеглих този късмет на нова година, що не го кръстим зараза. И аз казах, хубаво, добре, нали, най-накрая има име това, нали, този албум. И